Четене от Светото Евангелие от Марк. Начало на Евангелието на Исус Христос, Божия Син. Както е писано пророците: Ето аз изпращам пред лицето ти свой ангел, който ще приготви твой път пред тебе. Гласът на викащия в пустинята призовава: Пригответе пътя на Господа, правете прави в пустоша пътеките за нашия Бог. Йоан кръщаваше в пустинята и проповядваше покайно кръщение за опрощаване на грехове. И излизаха при него от цялата страна Юдея и всички жители на Иерусалим, и се кръщаваха от него в река Йордан, след като изповядаха греховете си. А Йоан носеше дреха от камилска вълна и кожен пояс на кръста си, ядеше акриди и див мед. Той възвещаваше: След мене идва по-силни от мене, на когото не съм достоен да се наведа и да развържа ремъка на обувките му. Аз ви кръстих с вода, а той ще ви кръсти със Светия Дух. Това е Слово Господне. Ето, брати и сестри, това кратко Евангелие в началото на Евангелието от Марк се чете по времето на втората адвентна неделя и отваря големия въпрос за нашата вяра. Само да видим географията на това Евангелие. Йоан Кръстител се намира недалеч от Иерусалим, на брега на Йордан, ма от другата страна, извън територията на Израел. Фактически, това, което е Йордания в момента, и оттам призовава хората да се обърнат и да се кръстят. Това е важно, за да разбереме смисълът на това Евангелие. Йоан Кръстител първо, чрез този ритуал на кръщение, покайно кръщение, е в противовес с храма на Иерусалим. Там, където хората по Божия закон са ходили да да принасят жертви за тяхното очистване, ритуално очистване. И тук имаме един нов ритуал, където хората отново трябва да направят нещо, за да бъдат очистени. Но тук акцента е в покаянието, което е не толкова покаяние в смисъл да изповядваш греховете си, не само да изповядваш греховете си, но и да се обърнеш, да промениш начинът ти на живот, да направиш нещо, което е в противовес с твоя живот, който преди това си имал. Не случайно Йоан Кръстител се намира от другата страна на Йордан, на другия бряг на Йордан, за да покаже, че народа има нужда от нов изход, от ново възвръщане, от ново завладяване на обетованата земя. Обетованата земя, която е дар от Бога на Израел след излизането от изхода от Египет и след възвръщането от Вавилонския плен. Не случайно се цитира и пророка, който казва: Пригответе пътя на Господа, който е именно свързан с възвръщането на еврейските преселници от Вавилон. И фактически имаме нужда отново да излезем и отново да влезем в обетованата земя. Чрез този ритуал на преминаване, на Пасха, да кажем така, на преминаване, на очистване и на влизане отново в обетованата земя с ново сърце и с нов дух. Но откъде ще ни дойде този дух? Ето затова в края на това Евангелие Йоан Кръстител казва нещо, което е странно. Той казва: След мен идва по-силни от мене, на когото не съм достоен да се наведа и развържа ремъка на обувките му.
какво иска да ни каже? Има една практика, описана в книга Левит, където обяснява какво се случва с една жена, която става вдовица и губи мъжа си, каква е практиката, какъв е закона. Това, което се случва, че един от роднините на мъжа си, на покойния и съпруг, трябва да я вземе за жена. И това става чрез един символен ритуал. Този новия съпруг на тази вдовица е взета по такъв начин. Съпруга си вкарва кръка в обувката на починалия съпруг и по този начин придобива правата на починалия. Когато казва Йоан Кръстител: не съм достоен да се наведа и развържа ремъка на обувките му, иска да каже много просто: той не е младоженеца, той не е годеникът, той не е очаквания, този, който той е гласът на младоженеца. Практически идва младоженеца на душата на народа, защото Бог в Стария Завет е винаги представен като годеника, като съпруга на израелския народ. Практически това Евангелие иска да ни каже именно това. Отново, за да се обърнем, трябва да прегледаме цялата нашата ритуална практика. И това Евангелие свършва с този стих: идва този, който ще ви кръсти със Светия Дух. Светия Дух. Фактически, като помислим за Иерусалим, първата практика, ритуална практика е именно там, където хората, евреите, ходят, за да се очистят, и това го правят непрекъснато, с едни повторяеми ритуали за очистване чрез жертвоприношение. След това идва покаяното кръщение при Йоан Кръстител, което спира тази обсесивна практика непрекъснато да търсиш да се очистиш и винаги, и то външно, само без да се покаеш. При Йоан Кръстител имаме тотална промяна, но не е достатъчно ти да се покаеш, не е достатъчно ти да си простен и Бог да ти прости. Ти имаш, като се очистиш, имаш нужда някой да влезе в тази чиста твоя квартира, на твоето сърце. И това е Светия Дух. Ако не влезе, става, както описваме в Евангелието, отново се връщат тези духове, тези вавилонски, египетски, за да говорим за Евангелието, идоли, които отново превземат сърцето ти. Затова имаш нужда от присъствието на Светия Дух, за да бъдеш ново създание, нов дух в Христа. Амин.